Днес какво готвим? Коледни сладки. Ще ми... Ежа като мене след края на коледните партита. Пот се е зацапал. От 1 до 10 колко гей се чувствате днес? Първи плезна! Дай! Хвърляш назад. Има хляб в тебе. Да. Защото си първия, който съм повторила. Всички така казват. Ти. 80-170. 30-40. Ти си завършила медицина, ма. Виж гея, мам. Е, платили Ча, ли? не, ча. Вау. Кора на портокал. Гледате ли? Бати, яки кадър. Така трябва да изглежда. Чакай, ще се нарежа. Кринч. Шупкай ги. В Дубай... Много е добро. Браво, Бука! Ти представяш си, ако трябваше да влезеш в казарма. Well. А те представяте си. Да, бе, бат. 2 мръсоти в кухнята. Сехо. Ма закриваш логото, ма. Мила, аз няма да се къпя. Чините искам да оправя. Как го правят това инфлуенсърите? Как реално мие? Да, топ е. Браво! Out of the box от всякъде, разбираш. Свят пълен с инфлуенсъри, хотен избор. Който ни е предложил нас на тая оперативка, е казал, това са нашите хора. Жив и здрав. И ние го виждаме по същия начин. Не го загорихме нарочно, че нямаме днеска много време. Ама не, изми го наистина. И даже не съм го насилвал. Как е любо? То не тръгва, бе, човек. Това прилича на дупе. I'm too gay for this shit. Става идеално. Ей, виж какъв... Гей! Това трябва да е динозавър. А човечето сме го фанали след сърмите. Всичките станаха. Дай се пак да декорираме, иначе се чувствам като е бахти лузъра. Обаче, минута само за юникорна. This bitch. Малко... Маля, твоето стана топ, моето... Fucking... Е като на гърмяно. Напротив, на мен ми харесват. Бабеш. Само да преглътна. Вкуса е...